Добричлия спечели голямата награда в играта втори Тото Шанс. Притежателят на печелившия фиш си спечели чисто нов лек автомобил Ford Fiesta. Днес късметлията получи ключовете на луксозната кола. Хубаво е да се направят снимки, да се снима всичко, защото не всеки ден човек печели автомобил. Така че и аз лично бих се снимал. То са няколко такива важни снимки. Бала, сватбата. Който играе печели. Който играе печели. Вие редовно ли играете? Да, играе от 67-ма година. От 67-ма? Да. Браво на вас. 18 години. 18 години. Хубаво е да имаме пълнолетие, за да играем в игрите на спортния тотализатор. Значи играете редовно с големи суми или не? Или? Абе, някъде си на 17-18. На 7, ама играете и четвъртък и неделя. Стойността на фиша каква беше, помните? 85. 2 лева 85 стотинки е стойността на фиша, с който е спечелен този автомобил. Тройка, четворка, имаше ли нещо друго във фиша? Не. Нищо. Аз разбрах, че май веднага давате автомобила на сина, така ли се случва? На Зет? Да. Еми да заповяда и той тук при мен. А вие шофьор ли сте? Не. Еми не сте, еми нормално. Като не сте шофьор, Зета, заповядайте и вие до мен. Има пари на пара. Здравейте. Вие ще управлявате автомобила. Готов сте да няма караници. А, ще го возите постоянно. Добре, ако искате само да пожелаете и нещо на останалите участници в игрите. Може да пожелам на всички доброжанци да играят. И късмет. Джакпота се натрупва, както и в другите игри. 2 милиона 106 хиляди. Нещо такова обявиха онзи ден. В предаването ви очакват във второто тегле на 649. За предстоящия 79-ти тираж ще се натрупат 2 милиона 105 хиляди лева, след като в последното тегляне никой не позна печелившата комбинация от числата. Така за четвъртък джакпотът се очаква да достигне 753 хиляди лева.